Здравейте, хора, които ме гледат. Аз съм Хекс и днес ще играем Dark Legends. Една интересна игра. Която нали, там ти си нещо като вампир и ще видите, когато ще я разгледате. Ще разберете се какво значи въпрос. Може да се изтеглите, доста че са изтеглили. Безплатна от Google Play. Така, ще мина няколко мисии. И това ще... някой влезна при мен. Добре, елате ми бе зомбита. Вземете ми бе. Дай на дебеля. Яш. Нам. Не бе. Взем това. Така. Където се? Той толкова бахтата е. Елате ми бе зомбита. Елате ми бе. Вземете ми бе. Трябва да рджина малко. Малко рджин. Айде. Готово. Ей, пич. Става. Добре, пъкъл зомби. Това е нещо като зомби апокалипс, а ти си вампир, който изпива капчетата им и убива. Да. Вече искам тук да изгасиш. Добре. Яш. Остана Кинга. Умирай, Кинг. Сме трябва ги милим направо. На това момиче. Здрасти, момиче. И минах една мисия. Така. Тръгваме. Всички. Пуп майна. Ела така. Вземете ми бе зомбита. Вземете ми бе. Вземете ми бе зомбита. Така. Хубаво ще да се включи. Тебе да затворим. Не искаме за гадни изроди от тебе. Той е левна. Ставай бе. Така. Тук има дух. Не мога да къде. Тебе сте хапна. Не мога да заречена. Така, хора. Знаете, някой път, ако се изтеглите, може да се видим тук. Може да се видите и с други играчи. Да се видите с ваши приятели. Само трябва да се знаете имената. Perhaps да вземете ви. Трябва да искам един да вземам. Да изчупи, това са пак е улица. Така, идеално. Сега се го похапнем. Комбо такс. Няма да ме стигнеш. Чу. Ето го боса. Аз вземам с боса. Вие вземете с слугите му. Да вземем това. Бокс. Тънк. Това за мен. Так.
Добре, взех тази мисъл. Тън, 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 тън. Тарададададън. Тарададададън. Тананананан. Тананананан. Танананан. Танананан. Тарададададъд. Тарададададъд. Окей, го. Тинг. Как се скрие? Схапваме един. Така, братле, помагай. Да взема. Бягайте ви за ликскатирите, бе. Така. Не че мълча известно време, но малко трябва да се концентрирам, за да мога да покажа нещата така. Колко? Мушна да се. Няма нищо. Да свилим малко. Такива човек са втикани, който аз ще втикна и този ще го захапя. Защото е мангал. И чак се обира нещата, аз трепя боса. И ще му пука майче. Аре, Реджин. Привет, изроди гадни мръсни. То спускай ножки. Вземем това. Извинете за този шум, който се чува. Просто горе-долу е време за лягане. Далеч от мен, изроди. И така. Така знаете, ако се чува майка ми. Така. Удари, ой. Така. Трябва става много назад. Право. Оу, да го захапем. Така, помагай малко, бич. Ай, сега излезе от тук. Бенджамин Франклин, ти тук ли си, бе? Браво на тебе. Така, ще убия пак. Так. Хубаво закапване. Мога ли продължавам тук? Той някой да гледам. Да се нащупи. Perhaps. Така. Ще минем писата. Ще седим тук. И така. Мале мила, тук има доста хора. Окей. Влезнахме. О, това е супер. Какъв готин фонтан. Мишки попе. Обичам за вампири. И така.
Добри хора, това беше от мен за тази игра, нали, за този епизод. Ако искате да продължа, пишете в коментарите. Ако искате повече епизоди на тази игра, пак пишете в коментарите. Ако ви харесал клипа, дайте палец нагоре. И до виждане!